Зад камерата отново е Лян Лазаров от РНБГ. Пред камерата е победителката в обиколката на Витоша и вече е нова рекордьорка. Последните 3 години има нови рекорди на трасето на обиколката на Витоша. Та, Мони, здравей! Здрасти! Би ли казала няколко неща за себе си, откъде си, с какъв спорт си се занимавала, искала да занимаваш в момента, за да познаем малко по-добре? От София съм, на 30 години. Занимавала съм се много дълго с ориентиране, почти от малка до... Завършила съм днес аз с ориентиране треньор. Обичаш ли да се губиш в гората? Защото ориентировачите са пословични с това, че техният спорт е да се загубят по-добре в гората. Аз доста се губих и сега се опитам да не се губя, нали, на бягането по трасето. Така се чувствам уверена. Да не се загуба, но мисля, че съм си го взела за губването преди време. Той само с ориентиране се занимава преди това? Малко, лека атлетика, малко биатлон между време, но... Разнообразен. И ти малко като Андрей Съски. Ориентирането е функционален спорт и предразполага да имаш много възможности. А в момента занимаваш с бягане, за първ път пробваш ултрамаратон. Освен бягането, с какво занимаваш? Аз, доколкото знам, ходиш и на кондиционни тренировки. Да, ходих доскоро, хода на тая бол, работа, имам дете. Въобще ми е запълнено ежедневието. Малката Биби, тя на колко години стана? На 6. Преди да започнем въпросите с обиколката на Витоша и на Андрей му задавахме един въпрос. Какво предпочиташ, асфалт или трейл и защо? Въобще нямам две мнения по въпроса. Аз на асфалт не бягам от много време. Понеже даже бях контузена заради асфалт бягане. После имах проблеми с ахилес, възпален, бях с гипс. И може би от повече от, да не се изхвърля много, но от 13 години със сигурност не бягам на асфалт. Само ако ми се наложи нещо, нали, извънредно, ако има малко участъци от някоя трасе, иначе го избягвам и със сигурност предпочитам трейл, предпочитам да съм така сред природата, по пътеки в гората. Градската среда не ми допада така или иначе. Две седмици преди обиколката на Витоша участва в един маратон в на остров Тасос, всъщност. 40 и колко километра? 42 км. 42 км. С 2000 метра денивилация. Имаш ли много конкуренцията? Не. Каже, за теб няма си. Не бяхме много жени, но общо взето се класира добре сред мъжете. Но за мен по принцип не е важно колко жени има, колко мъже, нали, каква е конкуренцията. Важно аз да бягам добре. Без значение, дори дали съм първа, дали съм на друго място. Важно е да бягам добре, да съм доволна от самото бягане и да не съм контузена, най-важно. А как ти се отрази това за обиколката на Витоша, тъй като беше само две седмици преди? Бях притеснена, когато стартирах, да, защото след това бягане имах много големи мехури по краката. Просто невиждани, целите ми пъти бяха в толкова големи мехури. Като цяло краката ми бяха много натъртени отдолу и така общо взето доста се възстановявах и си мислех, че нали, до обиколката има време, ще съм окей, но въпреки всичко стъпалата ме боляха. Но на самата обиколка това ми беше най-малкият проблем. Разкажи ни повече за обиколката, не видиш как протече тя за тебе, какво ти се случи, въобще някакви интересни неща от обиколката. Беше ми интересно като цяло, понеже съм участвала, нали, много тогава на нощно ориентиране и бях тогава по-малка. И може би не ми правиш толкова впечатление, нали, това нещо, докато сега вече съм малко по-разумна и, нали, това да вместо да си лягам, да отида и да бягам 12, ми беше малко странно. Още не осъзнавах на самия старт какво ми се случва. И просто тръгнах, нали, както обикновено си тръгвам, като да бягам. Не беше нещо. Не го осъзнавах, че е тъмно, че вече бях в самото състезание вътре. И понеже бях правила едно нощно бягане, което не ми беше много окей, така не се чувствах добре през нощта с челника. И си мислих, че на самата обиколка ще е също, но след като гледнах в състезанието вече, тези фактори спряха да ми въздействат и просто си бягах, както все едно е ден въобще. А имаш ли план за обиколката на Витоша или просто
почувства деня и състезанието и ти против. Защото ти преди обиколката на Витоша каза, че не гониш класиран, не просто искаш да бягаш е така за кеф. То така беше, защото това ми е първи утрамаратон. Единственото, от което се изолирах, е точно мнението на други хора относно това състезание, защото не исках техните представи да ми действат на мене по някакъв начин. Исках аз самата да си изграда представа, самата аз да си изграда някаква стратегия, защото за всеки е различно, всеки човек е различен. Вижда нещата и ги разбира по различен начин, възможностите ни са различни и общо взето точно се пазих, нали, от това някой да ми каже нещо и аз да взема да го послушам. Предпочитам дори да сбъркам, то да си е минало през моята глава.